Господин Шарков, всички знаем, че Синята коалиция беше категорично против Закона за образованието заради хиляди недомислици вътре в него. Вчера чухме, че сте готови да подкрепите закона. Има ли такова нещо? Не, нашето отношение по закона не е променяно. Вчера имахме среща с хора, които твърдят, че представляват неправителствени организации. След това се оказа, че това са училища, детски гради, но това няма значение. На среща те поискаха от нас да подкрепи внасянето на подобна точка в дневния ред на парламента, в което да бъде изгласувано почти на бегом в последните, вероятно, 2 дни на Народното събрание. Докато взема мнението на колегите, които бяха в пленарна зала, хората, които искаха от нас тази подкрепа, обиколиха другите парламентарни групи. След това чух, че ние сме ги подкрепяли. Първо, закон, по който няма обществен консенсус в парламента и извън парламента, няма еднозначно отношение, не може да бъде приеман на бегом и след това в условията на служебен кабинет без парламент да няма кой да го поправи. Всъщност и хората, които са за този закон, твърдят, че в него има неща, с които не са съгласни. Тогава не разбирам защо иска той да бъде приет. По-добре е наистина да се търси консенсус в следващ парламент, както в парламента, така и извън него, и законът да бъде гледан наново. Какъв е шансът все пак този закон да влезе в зала до края на работното време на това правителство, на този парламент? Според мен това, което трябва да влезе в последните дни, е избирателния кодекс, а не закона за предучилищното и училищното възпитание, защото от промени в избирателния кодекс зависят неща, които могат да се случат в следващото управление на страната. Закона за образованието можеше, ако беше такъв приоритет на ГЕРБ, да беше прият първите 2 или 3 години от управлението, а не в последните 2 дни. А реалистично ли ви се струва в рамките на едно заседание да бъдат разгледани по същество 350 члена? Не е реалистично, освен в случаите, в които има издадена заповед за машинално гласуване, без абсолютно никакви изказвания, нещо, което не би трябвало да бъде допускано в нито един парламент. Ако все пак това се случи и има такова гласуване, каква ще е позицията на Синята коалиция? Безспорно при второто гласуване на текст по текст ще подкрепим само онова в него, по което има постигнат консенсус и което наистина е добро за българското образование. С други думи, можем да разчитаме на достатъчно дебат от ваша страна, за Ние сме заявили ясно нашата позиция. Поискахме преди да свърши дори закона от парламентарната група, заедно с неправителствени организации, на среща в президентството, да бъдат отменени тези текстове, които касаят задължителното обучение на 4-годишните деца. Благодаря.